А това е гледката от върха Флуо. И да, най-десният връх, не го знам кой е. Може би и той ми е в списъка. И след това следва върха Лафайет и върха Линкълн, на който бях преди около 2 седмици. И след това отсреща е върха Либърти, на който сега трябва да се кача. И така на запад не виждам какво снимам, обаче това, което се вижда отсреща, е върха Мусала или Мусалак, на който май бях миналия понеделник. И тук една барче и оттатъка продължава гледката с някакви други планини, на които не им знам името. И още други планини, и още други долини, и някаква пустош. И пак планини, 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 планини.